Добър вечер, Бова Фест. Как сте, бе? То юли месец, бате, моли да го върнем и да някакъв друг. Я извикайте много силно за прекрасните хора, организирали този фестивал. Моля ви, силно! Не, знаете ли какво? Знаете го. Това е за последен път. Няма да ви карам да викате. Няма да ви карам да викате. Ще викат само тия, които хубаво са подложили тук с нужните спиртни напитки. Няма нищо, бате, нищо няма ви карам да правите. Стига с това, братле, дигни си ръцете, викай, шмикай, не знам си какво си. Само едно нещо искам да ви помоля. И то е да дигнете къвто и да е било шумо, да тракате с нещо, не ме бе. Дигнете много шум за Тром Боби. Кой каза с зъби? Окей, истината е, че аз съм дошъл да ви понапрегна малко. Да, много гадно. Добре. Няма да стигнем до диалога. Слушката пещерняк ще открия огън. Да не идваме да събираме штори, като се разахош и нямаше трап, ще ти питам защо ли. Това е до всички актьори. Издай сега играй смешник, има много роли, но никой ти не е изкарал дори за едно роли. Иначе знаем какво ти ги говори. Ще запаля врата и няма предвид свински паржоли. Нещо зашлъча мама тебе, лабе небе топалка, следва с аеродинамика на стар дефендер. От судата става мега, както и тона ти. По неволя си лона би много тегав, много геймал. Не се го монтираш един за пратник, ще му падне носа. Даде носа го покрили мама и тата сълта. Гледаш бега рапер да флексва, това бедността. Някой пак за ними пак искат да варят кики. Почвам да се чувствам като изслушача на храна всички. Макси Микси, давал ли си, хлябна рики, 15 годинки, разпространител на аудио наркотици. Присъдата, моите хора ме обожават чики. Лежа сега, случая масажа цици, само стана богат лузнар. Лайна Оричи. Демчето няма грижи, няма яски, но не казва лутия гадерици, не капа малци визи, само ще си прави стъки. И дойдеш чиста твоята плейлиста от паразити. Класика, не като паки види, по-скоро прави вкус с таги рими. Агресивни фаворити, класни рити, опитваме тъпите гнеца среди си, чак се правим, че ми се движи крака. Моби вика да спра, брато биги, чаквай. Тук сме кажи да изчакат, имаме причини, че ще ти кажа пилена във варка, бате, паркира на етажа. Или всичко, или нищо, или обичам ви на здраве. Или всичко, или нищо, или обичам ви на здраве. Ще се видиме на Витов ден на Сливопер, да. Нищо продължаваме, да искаме синджира ще пострада. Витовската лава. Куки от средя по-не спират да ме дразнат, куки от чешки по-не спират да ме лазят. Ще ме накараш да си изгуба ума, аз друго нямам и ще изпукна война. Ако изгуба това, не ме ли гледаш, че съм муда, не ме ли гледаш, че съм муда глупак. Ще ме накараш да си изгуба ума, аз друго нямам и ще изпукна война. Ако изгуба това, не ме ли гледаш, че съм муда жена, ме ли гледаш, че съм муда жена. Ти гледай, слушаш това. Въпрос към теб. Най-добрият тук кой е, бе? Кой е този човек? Защо въобще питам, като със спорта е шокер? Всички спориме кой го играе по-добре, но само за един е невъзможно да е номер 2. Тя беше от водите и толкова две. Рапери, шмапери, колко де. Кафето ви свърши, мога да си одите. Ще ме накара да си изгуба ума, аз друго нямам и си изпукна война. Ако изгуба това, печели губа като мудна глупа. Не ме ли вие, че съм мудна глупа? Ще ме накараш да си изгуба ума, аз друго нямам и си изпукна война. Ако изгуба това, не ме ли вие, че съм мудна жена? У нея сега по-скоро в кръга на шегата, мишена за жестокостта на тълпата, като Квазимодо на кръга. Дори да се спъна на пата, да сгъна десата с заклятниците ми ме държат от водата. Винаги съм вътре в играта, блъскам улате и обръщам назад да се сплъзната паси. Чето е в елемента си да не дърпа дракона за плашката, с едно фентази. Не иска да нервират лудио, ще се паля всеки момент като Андрей Слабаков в TV студио. Всичко, което изкарваме жеря, слънцето свети латец, ама не, защото се правя на тегъв. Аз така си ги гледам на тежавата вежда, момчето не е статист, момчето е екстра.
Ajmo! Тази е много стара. Клипове е горе-долу нещо от рода. И може само да расте от корена до короната, от корена до короната. Кой знае тази песен? Някой знае ли? Аз стигна. Викат ми швудските брати, правя си швудки от кръвната захар на тъпия рапър. Мина време вече не помня кога се влязах в родната реч като сонда. Сега съм нещо като нефтена помпа без край муниции. Стигат 2-3 от тук, дори когато си правя пишки като лесбийка с култо. Където искаш си ги забриме, курва, видим абсурдно. Не ме разбира, че бави всичко хубаво. Какъв е смисъл се доказвам пред някой, на кой мога да бъде наставник и ментор. Толкова с някой прав брат ми ще ми се разпадне ченето. Тогава пак, ако ме сравняваш, тях се изразявам перфектно. А дори не се старава в момент. Тия неща бяха сериозни, когато бяхме хлопета. 20 часа фристайл на беседка, квартални газета. От тогава лесно не е мало, но само расте. И може само да расте. И може само да расте. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. И може само да расте. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. И може само да расте. От корена, от корена, от корена до короната. Тромбови прави филмова музика, беби. Моята боксова курша доста е нюшкам да ми подадеш. Римите падат не по-далеч, белия дроб като след горски палеж. Толкова пушех, но се чувствам супер свеж като поцелет. Който ме слуша вече абсолютно ужасен. Или ще ги отдава в клюка, ако каже пу за мен. Аз съм не доказал за рапър за самочувствие. Или на теб срамътни се, че те по устните. Курвите бранят морални устои. Папагалите ми обещават, че няма се повтори. Затова готва здравни реформи с екстракт от Чернобил. Да отварят кученижа, а не дай ми се ходи. Бате, разбирам 25-та, не знам коя си година. Тия са в TikTok, не с това, че рапират. Бъди сигурен, шо ми здравен. Защото ние малумници се забравили как се върви напред. Бате, ние си растем. Разбери, нямаме ги тия проблеми. Само ги ръце, ако искаш те, ще може само да расте. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. И може само да расте. От корена, от корена, от корена до короната. И може само да расте. От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. Дигнете малко шум за бобата. Специални благодарности за нашия човек Манол Воча, една жива легенда, който ако не беше да ни облече с момчето, щехте да ни вадите. Щехте да ни вадите вата от контейнера с пържолите. Както и да е, всичко е наред, всичко е наред. Се има някакви... Да, както и да е. И ако питат тази цялата игра, дали всичките са ми доведени деца, естествено, че да. Главите горе, Хосе Куерво, много сме кисели, винаги не излиза солен. Главите горе, Хосе Куерво, много сме кисели, винаги не излиза солен. Главите горе, Яна Лейс, Ерто, много сме кисели, винаги не излиза солен. Главите горе, обететехо, я се кисели, винаги не излиза солен. Но никак не ни уморено, виж какви жени са по него, ти пия Софир до колено. Викни такси в Мачарево, всичко е бито платено. Снобеме ли ме, ония се здобият фили, ние ще дадем кюнефе. Единици от наша земят улите, но всички се движим престижни, защото сме авторитет.
Та походка си има име и той е цяла София ми дължат парите. На жуките щифели, не жиха лютили, супер свеж винаги вкъщи заринат с кутии. Куклите искат ни, не сме дошли за интриги, тук изискани и след 30 мири си бутилки. Дори не ги пия на шотове си, постоянно с вари злога. Малките чашки вариме по-напред, предозе на колано на ден. Път ме сходя, почне преди с нощния погром да е спрел. Колко да е спирал, още такива да горе! Ебам си, водичка. Салют на всички, които пият! Айде! Главите горе, по всеко ерво. Много сме кисели, винаги не излиза соле. Главите горе, олмека нехо. Много сме кисели, винаги не излиза соле. Главите горе, кай шишек. Много сме кисели, винаги не излиза солено. Винаги не излиза солено. Никак не ни е проблемно. Пуща напред с голяма турба. И пак не бих си пожелал да съм тях, като доставчици на глава на колела в пороя. Става ми жал за сказаната мечта на всеки малък играч. След кратки век той се направи велик, без ме явява фалит. София бате всеки, който кара такси, е бил на маса си Илия Павлов и дясна ръка на фатик. Явно мисли, рибите трупат те пари за некъв по-тегъв трик, но нема ти за това брате отвори интернет, бутик пълни го с реплики. Какво да въртиме текари или гаражи на ипотеки, всеки да е с по 4. За какви тъпотии не сме се сетили. Дилата от всяка свирка ще направят бизнес план. Затова като изчезнат никой няма го ебе дори. Затова е толкова важно истински да си шипял. Не задължително с милиард, колко мога по-далече от ефтинията. Не задължително с милиард, но колко може по-далече от ефтинията. И от тинята, и от унията. И аз ги знам, и ти ги знаеш. Всички ги знаем. Главите горе, всеко еро. Много сме кисели, винаги не излиза солено. Главите горе, олмека нехо. Много сме кисели, винаги не излиза солено. Главите горе, я не шишек. Винаги не излиза солено. Винаги не излиза солено. Много ми харесва, че изглежда видимо да почвате да се гушкате. Ако се гушкате, ще си изкарате много по-хубаво. Мене няма кой да ме гушне тук в момента. Разбирате, аз трябва да... Колкото по-гушно ти, толкова по-добре. Благодаря ти, беби. Бонжур и уревуари на перите, кихате по лев мината, другия тротуар, се едно съм строителен обект. Кажи ми бе, репеше, има ли проблем? Штурците свирят, ма не Кирил Мариш, го имам предвид. Тихо е пред мен, мушичките всичките са стелът, иначе винаги в лютеницата. Всичко е наред, увеличи с децибел, що си говоря моите работи. Най-добрите са в играта, са направени, както тия, които се гряват. Това е верно, ще тичаме маратон. Ден на ден се по-близо до личното ми жетон. И с шефа ми си пак умниче, не си капо. Амбициите ти жетон, мислите ти бутон. Играча машинката ти си брат, ти искаш и си готов. И не е идеята, не разгониш бърза кити, освен ако не ги отвояваш. Свърз така същия принцип, няма как да го направиш казана. Нали не забравяш, че целта ти не дава. Колко ти България понякога да е ада, колко ти те дърпат на тол. Трябва да си изкарал хълска страна. Да, брат, живота така изгара на пана цигара. Нищо бата не магия, абракадабра. Понякога и аз не разбирам хората, независимо от амбицията ми от любов към тях. Каквото там, все съм по-голям. Брата дада, мощен поздрав за ходи, какво интерес за душата има, минимум докторат. Ще ми обяснява този оня жар. Кой жар, бе? Много хора на вид концерт, няма жив човек. Почват и гостите да го питаш, мен не са дори за предпочитане. Кет са дори на едно мъче 45. Жлъчето се разхожда като гоцива по тия битове. Каквото до коса пада, опалянка, просто махам офис, града, топи чака. Винаги с позиция от засада, свежото го доставям. Все пак член на контрабанда. Срещу течението, но всяка фугра правя. Срещу течението с нова яхта. Бати тия на карет са тръгнали, аз от 100 години го подминавам. Дефиницията на по-вива. Толкова много страх да не изпуснаме някакви глупости, милиони ще изядат по едното. Само ако блести, спецефекти за милиони в супер скучен филм. Най-накрая
Най-накрая хубавото ще се оцени. И културата ще се оцени. Най-накрая културата ще се оцени. Може би някакви коши хубави. Най-накрая, това е сил, това е сил, това е сил. Боби, бата, ти си факен изрод. Моля ви, дигнете шум за тромбони. Елати, добрата вечер, елати. Добър вечер, милиционери. Елате тука. Елате, няма се разберем така. Айде. Така. Айде всички сме на нас, не никакъв проблем да ни е бе. Моли видиш да пием по сиене. Нас имат за съмнителни типове от нас. Ще ти дадем от нас. Еди съвета нас, не никакъв проблем да ни е бе. Моли видиш да свиваме снимове. Имат за съмнителни типове от нас. Ще ти дадем от нас. Еди съвета нас. Не ни занимай с глупотевини. Пяската прави валежи, добави да играм от евици. Как никой не те вини. След ще правим червеки, има конила с по нервите червече. Гледаме си детели. Се втебили, а те се дебили. През егери до ветри грени. Ръчим системите, нимата да те спечелим. Проблеми не ти вледолики, ме полези, че ни черпиш войски. Оста още млада, гледаш ни лошо сякаш. Остали са животи от това парка. Прости хора сме изпълнени с дързост. Ако хора достоинство изключително. Далеч от това женчуци. Ето вики сребърни гиранти се заводинат за прес-релиз. Паси. И сте предсетил за влизаните паци. Мога върнам сребърните лъжици в бити. Смисъл тази това на нас не е никакъв проблем. Нас, да пием по сиене. Нас, имат за съмнителни типове, но от нас ще ти дадем от нас. Еди са бе, нас не е никакъв проблем да ни е бе. Моли видиш да снимаме снимове. Имат за съмнителни типове, но от нас ще ти дадем от нас. Еди са бе да нас. Приоритетът ни е да остане тук, но не за да се станем. Кой ще раздава знамето от нашата маса, за вашата маса и за тебе пак се мразим. Пъзна си синко, че пише Мико на пак краса. Мирно и тихо, взимаме всичко, какво трябва. Иде. Па нека има абсент с мен си ни гледат. Още на литър изнасяме литър тия челе. Ако се возиш с сенсора с нас, значи съм само нагоре, да, не питаме кой е наш. Точно там. Само питам кой е с нас. Кажете да. Кажете вола. Кажете Боби. Кажете жлъчка. Ние едрите си го изручаме, пиенето, че си го изпиеме. Това беше, бата, струвам се. Не, знаете ли какво сега, бата, не очаквате. Не го очаквате. В смисъл, очевидно половината сета неиздавани песни. Сеш се. С Бобката имаме готов албум. Какво? Бързи, бавни, как знам ли, как хапат сламки, така парат през рамки, безрамни, към тях са къв задник. Кой кара зигзага да върви на загзи, да дига мачи, тигах си и аз така, станахме комерциални, еби му майката, станахме гадни, сега когато сме малко надкълта, че рода момчето е бати изненадата. Това класика ли Англия, на Англия от Англия,
Шангрила, дразня, може постепенно нямаш там бия. Живота да, портокали, правим сангрия. Вършим по задачки, но пак ще ти дам крила. Държа на съдбата, когато сам си избрах. Да, и тебе бачето няма оплакване. Само още капризи, защото искаме, това е така. Дали не може да е павало и нека да не спокойно заедно. Майче, това е най-добро. Майче, вече скузи. Държи като мене лукси, екскурзи. Боби праща звуци, се като екскурзии. Мати праща въздушни цепувки. Само за отбрани пуски, спуски. Навсякъде урагани, навсякъде пепероди. Някакво се чудиш, чуди. Някакво се чудиш, чуди. Някакво се чудиш, чуди. Някакво се чудиш, чуди. Някакво се чудиш. Може да си цял ден, може да си бягал, само че не даме. Не може да те страх да бъдеш щастлив. Може да си с армия, може да си сам тук. Нямаме правила, но ги спазвай, моля, не се отпусти. Може да си цял ден, може да си бягал, само че не даме. Не може да те страх да бъдеш щастлив. Може да си с армия, може да си сам тук. Нямаме правила, но ги спазвай, моля, не се отпусти. Тежката задача е точно тебе избраха посрещане на здраче. След него на зората стотици смивките се отразяват в тъгостената ти чаша. Всички тук събрани да променим играта. Имаш не за теб, изтискай го, ако искаш се къпи в площ. Всичко друго нека да почака. Знам много ни е тегаво, аквапарк, кой е пак без ведо. Аз съм то, дето ви обстрелва с просекото. Цял цар, половин рекордьор. Бате, по пътя насам, имаше малко стрес по пътя насам. Само че не съм в миналото, просто сега не съм там. Сега не съм там. Как да отворя друга врата? Ако не отворя, как ще проведря сутринта? Тъпча карта, памет, като жив робот. Аз се нуждая само от мир, любов и кислород. И 3 милиона гарантира Бог. И 3 милиона тона смокинов сок. Ебам се, знаете, всичко е ток. Може да си стяне, може да си бягал, само че не даме. Не може да те страх да бъдеш щастлив. Може да си с армия, може да си сам тук. Нямаме правила. Молите се, отпусти. Може да си цялен, може да си бягал, бъдеш щастлив. Може да си с армия, може да си сам тук. Моля да се отпусти, моля да се отпусти. Окей, това беше приятното. Сега се връщаме обратно на напрежонката. Приятно ли е това? Двама човека крещат, че им е приятно. Значи е време за напрежонка. Кой иска неприятното? Последно на Вола Фест съм бил 2017-та, бобката 2019-та. Сесивата, от тогава ги учиме. Както и да е. След 30 хиляди лица ви се още сте с бицепси, пишели, пилешки, шницели, бичове, не ми гърди, пи креатин. Гледай си твоето, прави херти. И какво беше? И нека шумолят, тя рапери за пълен смех ще ме уморят. Бата ти жлъчен гигант с римованото, а ти си жълтите капки в снега ме путил. Радваме ти се, че си цакаш парите, да живееш в илюзията, как си някакъв рап изпълнител. Смехотворен в най-добрият случай, мегоотворен, ама нямаше и ми слушай. Година 2009, отнесен с ръце на теме. Списеца пред мен и смазвах всичко. Година 2010 беше, какво беше? Бателе, шефче, пак бях изрод. Сега какво сме? 2040-та, батен се, пара пивата, да цукат пинко. Никой не може да получи синко. И викам, беги ме курво! Викам, беги ме курво!
ти плащам вход, музиката ти като дезодорант за аромат на пот. Беге бе, пукука, по-добре пиши акти, ти желаем най-големата тишина. Искаш нещо рад, парила ми елай, седни и прощай, че си правим картончета от твоя ти. Мърдал си тълпата, мен колете, хигам да се тресят като рейвари на NDMA. Неколко идеи, гледай как цепа, използвай моменти, но не бей. Сигурно от алкохоля, батко, защото си разкававам дрова както орел с Прометей. Специалист по логистика, няма да ме не стигнеш, дори да ми следиш мечтата. И наистина, мина разстояние. Сега, бобките зад колелата от слона на моето момчета вкарват рапери в погребални урни, изпушват цели дендрариуми, колача пали ули. Правя това, за да си изкарам газариуми. Точно така, бати, яш война и умри. Точно така, бате, познай, яш война и умри. Точно така, бате, познай, яш война. Да бе, знам точно, че те бати неприятният тип, но сега си дигни двете гърди. Никой не го очакваше това, брат. Еволата, че слушате! Еволата, че тук сте! Стига ми, стига бе! Гледай какво бро, тия хора. Ще те заболи гърло, бе, младеж, бе, престани, бе. Пий некъв мурсалски чай. Всеки тича стаца, ама и това ритуал е индивидуален. Целите ме главите си, да ме го имаш приятел. Радвай се, че те пита как сме, че те пита какво става, че те види по-смел. Радвай се, че те види по-смел, види по-цял, види по-смел. По-добре съм, доверих се на процес, за разговор, не се носам гол-център. Спрях да се трове, това ми помогна, но не заради салата ни спорт или вярата в Бога, къде ме съд успях да надмогна страхите гоба. Стрес и скръп и разбрах как да сме победи поражени. Не е три глътки, обаче да кажа, да ме храни само надеждата ми. Нищо се моя усмивка да не е през зъби. Рекламата с трети дъвки свой за винаги. Отупвам се по рамото като гимнастик, се още разочаровам, че се клипам и не надминати. Това са почна разходка, като в една книга ме снимам. Разсъждавам на плана. Някой дни всяки само това правят, дразни ме само как искаме, колко нямаме. И това ни върти, получаваме си нашето, искаме друго. И горим, може би има нещо общо с траекторията ни в космоса, с кръвната, живот и смърт. Може би е просто магиосен кръг, може би целта спреш да правиш ми губи като бълък. Ти си правиш късмета, като сгънато лище между горите на баница, на което се чунака и се оправи сам. Затова няма да го говоря отново. Да се вкарам пак нещо, кое ме дразни като половер на гол. Се ядосвам изобщо ме безпредметно NFT. Помагаше част от мен, леко по-аслепенки. Всеки бит за мен е бит. Съм тук ако те боли, но зарастват най-добре сами. Само виж как разпеем, всеки вика дай креш, всеки тича стаца. Ама и в това е индивидуален. Тук ако имаш приятел, радвай се, че те пита как сме, че те видя какво става, че те види по-смел, радвай се, че те види по-здрав, да те види по-здрав, да те види по-здрав, да те види по-здрав, да те види по-здрав. Радвам се да ви видя сърце. Тромболи. Разлоки съм шапка на Тойота. В ММА зала по средата правим йога. В ток-шоу с Крум Савов лафа за живот. Още не знам почна да тупам кока. В ток-шоу с Крум Савов лафа за живота. Още не знам почна да тупам. Какво? В БМВ без малко да съм
шапка на Тойота. В ММА за по средата правим йога. В ток-шоу с Крум Савов лава за живот. Още не съм почва да дупам кока. Оха, се мола, так съм тук да ви говорим за Ренуар и да ви четем морал. Кучки облечете се, по-боли сте от Менуар. Не гледайте, че съм на сцената по пен-не-не-не-не-не-нюар. Късам с кучката под дъжда филма Енуар. И не оставам с поев, не направо целия мемуар. Как съм елизал греги, прав очите като леопард. Ставам трапеца на Крис Бенуар. Политически некоректно, а викнете тото ей, за дойде с някакъв семейен рад. Кача ще накаша се кваси, днес обаче сме, знам, че баща ти е взел неща от тия шкафове. А гледам те, както гледам някой къде слуша МБТ и не е дете. Бате, колко искате си веруйте, ще меба майката, ако нещо ме изнервя, бе. В ток-шоу с Крум Савов лава за живот. Още не съм почва да дупам кока. В ММА и за по средата правим йога. В ток-шоу с Крум Савов лава за живот. Още не съм почва да дупам кока. Схемата ми разгадана отдавна, тебата глед YouTube туториали как да се задължават. Аз съм момчето, пробило тавана от таванта. Как е флекше дори за ебане да си плащат. Да радам дискотеката, не е проблема, брат. Искам да си изкарам целия ям на някой не познат. Ще върнат иска всеки ден на бач. Трябва ми ефтина водка и куралка една седмица. Твоята компания купа на моята не. Отпред на паркинга да не потам не. Знаеш кой е човека? Ланеца Петка, пияв наргилен бар. Чантата Гучи, златния Рейбан, Майсън Марджева. Ей брат, роден съм успял, за мен това е успеха. Човек прави коли не само и само да не е сам. В БМВ без прогресивна шапка на Тойота. В ММА и зала по средата правим йога. В ток-шоу с Крум Савов лава за живот. Още не съм почва да дупам кока. В ток-шоу с Крум Савов лава за живот. Още не съм почва да дупам кока. Дълго в обединяване и няма и обедняване. Свикнали с нямане и намане, свикнали са се попът на една помощна гума. Свикнали са да заграват лъжицата преди да издухат цялата супа. Некои пата трябва да шушука на дудук. Ниски доходи, високо кръвно, плита кум с дълбоко гърло. Това е социалния рап в албума, май. Не знам, ебал съм от путката майчина. Ако ми пукаше, като на мъчениците с огромни трънени корони, по които кръстове са завързани балони, пук-пук. Ако ми пукаше като мъдилките на нови сгради в Лозенец, ако ти пукаше, би ли се е замислил в какво живееш? Ако ми пукаше, както винила върху дребен респром или тъпенцетата на Френчкор, бата то да не е лесно. Ако ми пукаше, щях да имам различни виждания и нервни кризи вместо емоционални пренасищания. Ако ми пукаше, щях да меря живота по броя вдишвания, да се дразна, че смърдиш на риба. Ако ми пукаше, нито една пишна дива нямаше да си мечтае как бай Матиас. Ако ми пукаше, ще съм друг човек. Фини Ферарите, ръце от връзка ключове. Ако ми пукаше, ще да изпукаме една и да си тегне куршума тук и сега. Тук и сега, ако ми пукаше, ще да съм супер агресанта, да обявя война. Лъжа като педерас, братле, и стрия песента ужасно много ме е грижа. Искам всъщност да спре корупцията и наркотика и улиците да гъмжат само с усмихнати дечица. Ще бъде детска планета, а не това, масови бедствия и кланета. Не ме е страх да бъда откровен с вас, че искам природен свят. Ако не искате същото, хюмнете, молме, побарате по кларинета. Ама виж са, искам да кам педерас в трака, имам приятели педали. Може би се обиждам, аз наистина не искам да обиждам тях, нали така? Никой не е съвършен и всички подлежим на критика. Хората, които искам да обиждам, са богати педераси, с фуражки педераси, с високи политически контакти педераси, баща си и синове на баща си педераси, тумбаци, барбанаси педераси, пастор Максим педераси, Христо Ковачки, ти педераси, разбираш ли, паци? Простете ми, брати и сестри, давам ви обеща си, брати и сестри.
Щях да съм друг човек, види Ферарито, цяла връзка ключове. Толкова просто е, че никога, че така ми идва от сърце. Всеки си изрича тревогите, но не всеки е толкова смел. Благодаря за всичките случайни здрастите. Аз съм так парад, че спрях хляба и ми трябва цяло особено по това, което правят и носи щастие. Нещо ще стана богат, искам да знае, ако си наш човек. Плюс че са много получени от мен подаръци. Съм дал пари, бахте нормално. Тия вата звезди не ви храни хората, компаниите продават чипсовете, там цигарите. Смете по-спокойно, сега да го знаете. Как да не съм горче, публиката ми не е КТБ. Готови за партите, имам викат участията. Шакага, щеше да яко да участвам насам натам. Но този колектив е малък, почти всичко си го прави сам. Така да аз си знам. Не чичихите хареса много мен. Им се струва, че им се интересувам от животите. Но той етап е записнял урок за мен. Трябваше бати се отделим повече от оня кенефо време. Некъсно да започна да съм далеч от тъпата си вода, да бъда на висота. Жлъчката е идол, говоря за мен глупости, които няма да промъцат на живо. Никой не ме пипал за нещата, които казах. Никакви грижи 100% за тях, самочето е заплаха. Некви по мене джавкат, с мене който трябва. И остават съобщения след сигнал, защото си чакат. Чао, чао. Добре ви е там. Добре ви е там. Последния пирон е само преди следващия. Добре ви е там. Добре ви е там. Добре ви е там. Под детски ти пост по левията. Добре ви е там. Седете си периферията. Добре ви е там. Точно последния и след него следващия. Добре ви е там. Добре ви е там. Добре ви е там. Точно по детски ти пояс по валевия. Благодаря ви много, мили хора. Благодаря ви. Днес бобката почти ви изпяхме всичко, което имам. Имам още малко. Имам още малко. Няма да утъша пребаните си обещания с още обещания. По-скоро е време за обещетения в мълчание. Не съм аз наранени. Да, и аз съм, дено е без значение. Сега, след като вече сме тук. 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 Сега явно съм 22 каната, защото не мога ви са на толкова много хора. Какво говоря, едва една жепа, с едно ги побирам в покебола. Моя воля днес съм хесоям, утре червен кот от тревога. Уроци от уютен до допора, срещу уроци до предблока. Някой пак е чупил бутилки в коридора. Невинността е босонога, за мене може да се измоли прошка. Какво такова? Няма да утъша пребаните си обещания, още веднъж обеща. Нищо не излиза от добри намерения, еднакво потъпвани по пътя към ада или по стълба за рая. Няма да утъша пребани доверие с бензин в устата, напруя пожара, добри намерения по пътя към ада и по стълба за рая. Помощ има само я поиска, звучи като много тъпа шегичка. В София бързо разбираш, че не здравословно да си наивник. След всички тия шерифи, старифи, станахме цифра недоверчиви, грабили като невидели, широко отворени очи като стиви. Дилъри, певици, зализани цивилки, предателства, интриги, като в Турска запумкано. Пълна с мърсотии, пълна с наркотици. И все още искам да сторя добро за теб. Слушай, единствено от обич. Естествено, ако поискаш да го отклониш, разбира се, че можеш, реших да съм в мир. Миналото винаги ще ни тормози. Повтарях си молитви невъзможни, като например само на чисто започвай. Знам, че няма как, готов капка по капка да дълбая камъка. Затова няма да утъша преваните си обещания, още веднъж обещая. Нищо не излиза добри намерения, такво потъпкани по пътя към мадени по стълба за рая. Няма да потроши изгорени доверия с бензин в устата, да напруя пожара. Добри намерения по пътя към ада, по стълба за рая, по стълба за рая.
Свикайте много силно за попката, моля. Благодаря ви, безкрайно. Това беше всичко от нас за тази вечер. Много ви благодарим, че ни слушахте. Чакай. Сигурни ли сте? Много добри цайси. Ей, бате, това е моят приятел. Какво става, бро? Бате, твоите ръчички ли са къси, мамо? Сюската капела. Как и да е? Добре, бате, ще направим още 1, 2, 3, окей? Ковале, сигурно ли сте? Много е студено, бате. Сигурно ви е някакво бати тересенето, бате. Не е ли време за такова? Слушайте, добре, чуйте ме. Само едно нещо ще ви помоля последно. Наистина, много бате. Казах, няма да викаме, няма да кой от пасата се изпусна. Якета, че влачаме без да ги съблачаме. Как ти де? Моля ви се, дигнете 2 пръста горе в много красивото небе над връх Околчица. За нашия приятел Христо Марков, който вие познавахте като Бате Долен. Следващата песен се казва Противотежест. Да, за него. За винаги. Сега и за винаги. Ще пеете ли с мене? Да се пазя баланса, но и да вървя напред. Да не крача на празно, да не гледа наглед. Да се пазя баланса, да не се стегне. И да остана накраса в това от врагове. Да се пазя баланса, но и да вървя напред. Да не крача на празно, да не гледа наглед. Да се пазя баланса, да не се стегне. И да остана накраса в това от врагове. Ти си това, което се правиш, така че внимавай твое. Никой не се натинали ти напис, освен камък хората става спомен. И ако някога някой с теб е бил откровен и непресторен, да носи запази това, независимо дали е бил приятел или опонент. Мига пламни в нас и ми напомнят, че не трябва да изпадат пак в ръката, че избрах си сам добран да боли. Сървани да се справя с това, не изглежда яко, много само така се стъпиш между светлината и сянката, така да бъде приятел, че аз нямам страх. Имам доста работа, да направим малко хубава рап музика в България. Да си правя симените бампи в банята, да обичам семейството си, да виждам отдалеч илюзии, да не се замисля дали е начая негово тебе плюс. Собре, днес! Тук мисленето беше бинарно, нема гледай точки, черно и бяло. Хора на произвола, дали ги пропуск, имаш вежда от тебе, си привили грова. Стателите година, велики огън, някой тях всяки са открили, мога да божество ни чака, за да статели болка. Загадка, няма как да отговоря. Егоистът всички хора съм, това не е природата, но искам да помогна на достойните, за да бъде общността по-добра, по-това, ако душата е косия, оплака е месия. Искам само да не забравя как се балансира. Това за баланса, но и да вървя напред, да не крача на празно, да летя на тъмна клет. Това за баланса, да не сме стеги ред и да остана на краса в това време. Да запазя баланса, но и да вървя напред, да не крача на празно, да летя на тъмна клет. Да запазя баланса, да не сме стеги ред и да остана на краса в това време. Още само една, ама как си трее? Добре ли сме с още само една, ама как си трее? Кобеле, всички имат различни мнения, затова България ще успее. Всичко
Пълни са ми единица мярка, заради това, че редиш оттам. Скри тероризъм, какви уроди си имаш рам. Минам бързо ки отваря планини от лава, за да ги доставя. И дори тогава те не би смял да ми завидиш, че излизам като дефиниция на чистотата, да не се вярва. Но на мен ми се, защото песните ви са пявали на мен смешните, смешните, взирате смешните. Мири, когато дирижирам Хирошима и Вуджима, Хирошима и Душима, да вишим, не душирам, но решим се почина по причина, очевидно, да се ми се излагам. Да ми помагам, поне ти път да не се замагам, поне ти като се дисваш сам, ще оставим па на нога, да си ти полагам. Вие го някъде и се облягам, а ти стия си прав. Зато сега на запознатите с висшите лиги, звучи ми да знаеш висше за разлизка лига. Педераш, че не съм бегана, веримите ти стъпи, не съм толерантен, нямате никакъв ъгълка за характер. Не разбрах се, не къса на талсте. Що ще свърши дебат? Аз когато го стореше кръв и богат, бързи ли баве, само го дърза, нападне гол, където думат, че там да изтръгна признание. Само разликата, че това шалнизъм. Ти окам това дори за да обид. Даше ме и да си поеме пиво. Призвика ме и ще пикнеш мандинго. Разбери ме, беджики. Да, работа, обичам повече чистки, противни. То са потупвани. Всичко не разбърте, по-да бих пробрекна за напрегвате. Не, в тебе не. Проблема, че няма, тъй като не не. После как да не остана моногаме, като се занимавам с тях, говоря много кален. Имах срам, някакво продаден, нека да се оправдат. Някакво брутален, тъйки че аз нема пара. Не. Момчето пара пред там, последна врата, кажа на ръбецата да бъдеш там, бразере. Проблеми няма деца, момчето само. 7-24, няма край джей, не ме кара да взема хляба на тези жерчи. Не, мамо, няма проблем с тези. Него някъде тук ще изпадем леко. Добре, уникъл вечер, и това съм превъртел шайбата в интерес. Седна по стезата и в роки, сега си държа златните топки. Кажи за толкова, и странно и неловко, предал чрез свестко, след това за фотко. И като нямаш пас в устата, работата ти е пак да отваряш по-ново. Говори ти ми нямам подборо. Ще ти има в хип-хоп, когато ми ти приштова направи съчетание с гимнастическа топка да ме видиш. Трябва винокъл, чакай бе Логман. Далеч съм тя имата ара да напочвам. София наша ме копали, че очезариш, че той ще си ни брак, от си вие брак, когато можете. Кво? София наша ме копали, че очезариш, че той ще си ни брак, от си вие брак, когато можете. И нито грам повече. Arrivederci. Извикайте силно за Трон Боби, моля ви! Извикайте силно за Трон Фест! Добре, чуйте ме. Чуйте ме. Отново нямам сетка, това, което ставаше с 1000 текста, състава от двата реда. И лийката ми се смее, като говоря за редове, и аз се смея. Гледай как никой нищо не ни казва вече. Всички генерират съдържание в нета. Израснал в тясна детска стая с сестра ми на съседния легла. Как иска да се махна повече от това, нищо не съм желал. Всички стотинки в едната шепа. Как отново тегли ме там, чурото на това да седна. С кръга любими музи, празна маса, аз ще черпя. Гладно време уж било, ти с кого говориш, бе, мамо, деба, май не си даваш сметка. Няма дер, пак ще изглежда сякаш съм им изял десерта. Всичко би ме притеснило в джоба тихо, но в мозъка към ти интегриран рингтон. От усти, от екрани се излива гнило, звучат сигурни, но в очите им рутинно безсилие виси като безсило. Пак е някакво като в 10-ти клас, изгубих всеки ортак, по един изключен, един предрусъл, по един бате, не знам си какво извън схемата. Добре, че беха моите маците, защото щях да съм си седнал сам. Добре, че са те отново до мен сега. Братите ми са мега стабиляги, уви, твърде много факани неща правим. Момченце, виж са, всичките сте ми в армията на бълъците. Мой личен проблем е, че не се вписвам. Момченце, мир вам, не ме убивайте. Знам, че сте много повече на брой, инфинитно по-малко на мисъл. Явно още ме яд за децата, които бяхме огризения за неспасените. Сякаш е било мое призвание, жал ме разкъсва. За уния, които не можах да издърпам, за коража, който не можах да вдъхна, за глупака, който не можах да прегърна. Виждам ви там, момченце. Играта е една и съща, но няма ви съдя и няма се сърдя. Сега слушай бълъченцата. Ето ги. Изглеждат двойно по-богати от мен и тройно по-ефтини. 100% наркобарони, нали продават препечен чипс. Няма да спре да е смешно! Никога като Шапел шоу. Бъдете като петрички фермери. Мислете нещо, бате, там с тези глави. Мислете нещо, бате, там с тези глави. Благодаря ви! Извикайте силно за себе си, прекрасни хора! Това беше твърде слабо, моля ви, извикайте силно за себе си!
душата, затова говоря, ще и да изпусна микрофона зверски. Андрейка, благодаря ти за всичко, бро! Благодаря на Владката, благодаря на Мано, благодаря на всички! Благодаря на Цеко, много благодаря на всички вас, които сте тука. Копеле, кой каже, Шамара ли каже от душата? Не, Ванко едно каже, от душата, бейби.